Избрах да живея в Григорево, защото още от дете се спомням как ме прибързва това, чистотата на полето, дъха му, хората, тая липса на цивилизация в това село, близостта му до първичното. И отдаде се възможност да взема това место, да построя тая къща. И тая къща ме накара да почувствам нещо много различно, нещо много по-ново. Постепенно с строенето, което ме караше да усещам, че ли моделирам нещо, скулптурирам от ръцете ми излиза, все повече влизаше и в сърцето ми и реших да живея тук. Виждах, когато оставах да преспивам тук, как тишината те отглушава, просто отпуска всички сетива. И многото звезди по небето. Това никога не мога да видиш такова небе на друго място. Самото излизане към полето, миризмата на тревите, това ме накара да реша да остана да живея тук, да се махна от София и всичко това, което съм създал, да го наследят децата ми и техните наследници, но нито един от тях да не може да го продаде. Затова съм решил нотариално да направя такова завещание. Харесвам селото си, защото ми дава и спокойствието и просто по едно време се чувствах много изтощен, много унищожен. Сега съм се, като че ли съм се възродил. Накараме и да мога да рисувам, бех прекъснал това нещо. Гледам да повлияе и над внуците си и успешно мисля, че им повлиявам.